Най-яката мума на Мегдана, защото ако сте виждали, моите приятели от Лава Бер снимаха реклама за новия Cherry Bomb вкус, който е с червени и бели череши. Аз за съжаление бях в чужбина и не можах да снимам с тях, но днес, дами и господа, аз откраднах всичките дрехи, които момчетата са използвали за тази фотосесия. Не знам как ще се превърна в мума с мъжките дрехи, но ще се опитам. Преди да започнем, ще се хидратирам малко. Всеки път, като пуснат нещо ново и буквално е най-якото до сега, не знам как го правят. Така, това може да се превърне в рокля много бързо. Имаме торба за картофилията. Това е панталон! Искам да попитам кой точно от моите килави приятелчета се е събрал в този панталон. Имаме обувки, парлъци, имаме шапка. Хора, сега ще сътворя нещо велико. Моя яд, че съм я изпуснала тази фотосесия. Но това съм аз сега с мъжката риза. Старобългарите в коментарите, моля ви, дайте ми насоки как се връзва този пояс. Защото аз просто ще го сначна ето така като курсет. Връзвам го ето така отзад, мисля, че изглежда така по-добре. Но все пак мисля, че тази риза е прекалено къса, за да ми бъде рокля. Нека обуем търлъците. О, да, човек. Нямам търпение да ме видят накрая. Продължаваме с това елече. Имаме ето това огромно палто. Мисля, че с това съм достатъчно покрита и няма нужда да обувам огромните панталони. Така има фокус върху тегличките. Сега ми остана само да обуя обувките, които разбира се ще ми хлапат много, няма да ми станат никак. Взимаме тази пастирска гега. Точно като овчарче съм. Много е яко. За да запълним съвсем визията, взимам моят Cherry Bomb Lava Bear. О, да. Сега да видим Анди и Дани как ще реагират на тази визия. Това е малката пастирка. Това е малкия Делю Хайдутин, ето го. Това е почти моя аутфит, реално аз бях с този кълпак и това. Добре, възможно да е твоята аутфит, аз откраднах от търбата дрехите. Малката овчарка носи хубава. Значи искам да попитам кой влезна точно в тези гащи. Ама това се затяга! Това е за... Дайте ми оценка от 1 до 10, как се справим. Аз рейтвам този аутфит 10 Аз го рейтвам 10, брат. 8,5.